Мама! А сега дойде ли? Детският театрален сезон в Хасково започва тази вечер с премиера на Спящата красавица. Кукленото представление е адаптация на популярната приказка по мотиви на Мирослав Вилдман и ще се играе на малката сцена на драматичен театър Иван Димов. Адаптацията и режисурата са на Веселин Бойдев. На сцената излизат трима млади артисти, завършили актьорско майсторство преди 2 години. Нелина Михайлова, Стефани Дункова и Мартин Милчев. Те пресъздават общо 8 персонажа. Тримата споделят, че за тях предизвикателство е било работата с куклите марионетки с твърд водач. По думите на екипа, пиесата може да бъде гледана както от малките зрители, така и от техните родители, баби и дядовци. Основното послание на пиесата е това, че истината винаги успява да си пробие път. Колкото и да я скриват, колкото и да се случва тя да бъде забравена, тя винаги успява да бъде, в крайна сметка, да се появи наново. Тя е красива като роза, но е и понякога болезнена и бодлива, пак като роза. Заради големия предварителен интерес, до средата на октомври пиесата ще бъде играна още 2 пъти, предвижда се и гостуване в детски градини.